Мозъкът ти те саботира в стремежа ти да бъдеш успешен. Много хора смятат, че трябва постоянно да са мотивирани в амбицията си да постигнат нещо. Истината обаче е друга. Мозъкът ти изобщо не е програмиран за мотивация, а за оцеляване. Тоест, той избира лесното, познатото, сигурното, за да те запази в зоната ти на комфорт. И точно заради това, ако чакаш настроението ти да дойде, за да започнеш, то никога няма да дойде, или поне не по начина, по който си го представяш. Когато мозъкът ти разчете, че нещо ново е риск, той те дърпа назад с оправдания, умора и какво ли още не. Не защото не можеш, а защото иска да те запази жив. Това е неговата роля. И тук е ключа. Мотивацията не те движи напред, а действието. Малките стартове, мини импулсите, мини действията, които правиш, и мозъкът ти те догонва. Спри да чакаш мотивацията и започни първи. Прецакай мозъка. Той ще те последва. И ако това, за което си говорим тук в хъба, ти харесва, пиши ми и ще коментираме възможностите, които има пред теб, и начините, по които можеш да бъдеш успешен в нещата, които правиш.